Добро утро, скъпи мои приятели! С вас Лариса Василева. Топ 3 защитници на детските очи. Това е днешната тема. Всяка майка знае, че днес особено трябва да следиш за зрението на детето си. Съгласно статистика, 10% от децата, които тръгват на училище, имат късогледство. А сред зрелостници тази цифра достига вече 30%. Плашещи факти. Голяма роля в защита на детското зрение играят специалните антиоксиданти. Те блокират действието на свободните радикали, които увреждат ретината и способстват за влошаването на зрението. А кои са тези спецагенти? Ето ги, скъпи мои приятел. Дъвчащи таблетки с черна боровинка Dino Vision. Показвам ви го. Показвам ви го по-близо. В една таблетка имаме тройна защита. Антоциани от черна боровинка защитават лещата на окото от ултравиолетовите лъчи. Лутеин и зеаксантин работят като слънцезащитни очила, намалявайки фотохимичните увреждания и възстановяват остротата на зрението. А витамин С осигурява качествена храна за очните тъкани и намалява умората в очите. В състава на това полезно лакомство влизат и пребиотици, които се грижат за чревна микрофлора и придават изключително приятен вкус. Ако си майка, знаеш, че не можеш да махнеш смартфона и таблета от живота на детето си сега. Но ти можеш да добавиш към храната му помощници за очите. Полезното може да бъде вкусно. Това вече го знае всеки, който е опитал Вита Мама. А ти можеш да станеш привилегирован клиент на Siberian Wellness, като се регистрираш по линка, който виждаш тук и в описанието към това видео също. И така да икономисаш от покупките си. А иначе ще открия и още една тайна. За възрастни също става. До нови срещи, аз ще се насладя на едно малко бомбонче.